проблем, миличка. Сядай, сядай. Уважаеми господин учител, аз много съжалявам, че закъснях, ама не си бях взел пари, забравих ги, а пък се качих в рейса, нямах пари за билет, а се качва контрола, разбирате, а тя ме мрази, аз защото го познавам той. 3 часа ме държаха, аз закъснях, много се признавам, че вашия час ми е любим, понеже. Така и аз за това закъснях, съжалявам. Напусни часа ми моментално. Марш при директорката. Бързо, айде! година, госпожо. Ами... 18-тият елемент от Менделеевата таблица – Меркуции. 283,5, госпожо. Ами, а това е ръководителя на венецелските бунтовници Хорацио де Лос Хемелос Тори. Surprise, motherfucker! Както е казал известният френски философ Рене Декарт, мисля... Ма какво значи това, бе? Какви сте вие, бе? Вие сте вагабонти! Вие не сте нормални деца! Олигофрени! Аз на вашата възраст вече бях младши член на Политбюро! Неизвинени отсъствия за всички! Бойки, забележка в дневника! Is it too late now to say sorry? Здравейте, господине! Да, Криси, здравей! Може ли да ме събудите в час по физическо? Забравила съм си екипа. Разбира се, моето момиче. Иди, пийни си кафенце, почини си малко, няма проблем. Освободена си, давай. Рибрата ми ги няма. Извадиха ги. Бях в реанимация. Освободете ме от физкултура, господине. Освободете ме, господине. Да те освободя. Е, Лигльо, бари за 200 моментално. Аз тук вие, че да сте мъже. Какво ми цифриш тук като те бойка? Бари за 200. Айде, айде, айде.